Менталната аритметика е специфичен начин за изучаване на математика, който се е превърнал в успешен бизнес. Възниква в Русия и вече дава плодове на световно ниво. Менталната аритметика може да помогне на децата от предучилищна възраст до 12-та им година да подобрят концентрацията си, да развият въображението си и да повишат успеха си в училище. Петя Маринова е преподавател в школите Smarty Kids и майка на две момчета, които вече показват напредък по отношение на математическите си умения след посещаване на занятията по ментална аритметика. Разговаряме с госпожа Маринова, за да научим как се смята със специалното сметало Абакус, как менталната аритметика може да подобри представянето на децата в час и да повлияе положително на учениците с проблемно поведение. Кажете ни, какво точно представлява менталната аритметика? Ами, менталната аритметика като цяло се занимава с математиката, с изучаване на математика по специален метод и главно с ума на децата. Ментален като цяло означава ум и това е идеята и на нашия бранд и специално на менталната аритметика. Работим с деца от 4 до 12 години, като целта на нашето обучение е всъщност ние да развием не само математическите умения на децата, ами доста други тяхни лични качества. Точно за това щях да ви попитам, дали менталната аритметика касае само математиката, което е очевидно, или пък може да помогне на децата и в други сфери, при други предмети, и какви качества развива менталната аритметика? Значи менталната аритметика в основата си развива математическите знания на децата и умения от много ранна детска възраст, като допълнение се развива и фотографската памет на децата, концентрацията, двете полукълба на мозъка и общо взето всичко, което се намира в мозъка на децата като цяло, се развива по работейки с менталната аритметика, защото когато ние работим с нашето сметало, така наречения Абакус всъщност. Самите топчета на Абакуса са такива леко релефни и работейки с пръстите на ръцете си, съответно с лявата ръка развиваме лявото полукълбо, с дясната развиваме дясното полукълбо, защото има страшно много нервни окончания на пръстите и по този начин те действат и на мозъчните клетки на децата. Освен това, че нали, едно малко дете, което е на 4 години реално, излизайки от детската градина, то няма никакви, абсолютно никакви навици. Да стои на едно място или час и половина да стои на един чин, но въпреки това на тях им е страшно интересно, защото нашия бранд е разработил самите учебници под формата на игра за децата. Имаме онлайн тренажор, самите учебници са геймифицирани. Самите учебници оживяват, което на тях има страшно интересно с едно приложение, което се сваля на таблет, на телефон или на каквото и да било друго устройство. Съответно, нарисуваме и картини с две ръце. И, общо взето не е само математиката. Концентрирано е в математиката, но развива наистина много, много лични качества. Когато се подготвях по темата и четох за това какво е ментална аритметика, ми попаднаха примери за различни упражнения, свързани с менталната аритметика. Можете ли вие да ни дадете конкретен пример за упражнение, което правите най-често с децата във връзка с менталната аритметика? Освен нали, решаването на задачите, за фотографската памет работим с едни мемори карти, едни флаш карти, както ние ги наричаме, в които децата запаметяват самите числа. Първо, нали, запаметяват числата как се изписват на Абакуса. Мога след мъничко да ви ги покажа. Другото е, нали, разработваме тяхната фотографска памет. Тоест, те в рамките на секунди и стотни от секундата запаметяват самото число. Показваме им го за секунда и те трябва да го повторят. Дали било то как е изписано на Абакуса или обикновено число. Другото, което, както казах и преди малко, рисуваме на две ръце. Значи, представете си една картина, която имаме за оцветяване, за рисуване по пунктир или само за оцветяване. Те работят едновременно, примерно една пеперуда имаме. Двете крила оцветяват едновременно, държайки молевите с двете ръце, което е страшно полезно за тях.
и всякакви такива различни игри, които развиват тяхната концентрация, математика, ментална аритметика и всичко останало. Другото, което също е и онлайн тренажора, с който работиме. Той може би е най-полезният, който развива самата ментална аритметика. След като научим как се изписват числата на Абакуса, след като се научим да смятаме в основата, нали, на самата математика, когато малките деца се допрат до нея, започваме постепенно, увеличавайки скоростта, увеличавайки събираемите, да тренираме във всеки един урок с онлайн тренажора, както и те вкъщи, който представлява с различна скорост, го настройваме, се сменяват различни събираеми, има значение, нали, докъде са стигнали децата, дали са едноцифрени, двуцифрени числа, вече, нали, трицифрени и така нататък, съответно и скоростта се коригира. Не знам дали сте гледали в интернет, има и клипчета, които децата стигат до такава бързина на смяна на събираемите, че дори ние като възрастни не успяваме да видим числата, камо ли да ги сметнем. Има ли деца, например, деца, на които като цяло математиката не е силна страна, а за които менталната аритметика да не е подходяща? Или всяко дете би могло да се развие в тази област? Ами, аз лично смятам, че всяко дете би могло. При някои може би изисква малко повече време, малко повече усилия вкъщи. Когато си пишат домашните, понякога, нали, родителите им помагат. Имат други дечица, които доста по-бързо напредват. Но смятам, че всяко едно дете, полагайки нужните усилия, може да развие менталната аритметика и всички тези умения, за които говориме. Просто при някои се случва малко по-бавно. И това е в общи линии. Няма дете, което да не се е справил. Имате ли случаи на деца, които да са се отказвали от менталната аритметика, тъй като са счели, че това не е тяхната силна страна? Ами до момента специално по тази причина да се откажат не ми се е случвало. Случвало ми се да се отказват деца, които родителите ги отписват по причини, че смятат, че децата стават по-натоварени. В смисъл такъв, че ги записват на доста извънкласни дейности. И когато децата стигнат до някакво ниво, в което те се справят, смятат, че за тях това е достатъчно и се прехвърлят към нещо друго. Сега тези, които искат децата им да се развиват, нали, в математиката като сфера и за напред и смятат, нали, че това е полезно, когато виждат, че детето наистина му се отдава това нещо и му е интересно, рядко се случва да прекъсне, продължават и си скарват нивата до край. В общи линии това са причините. Или по финансови причини, но до момента това е, което... Имате ли групи за начинаещи и групи за напреднали, но не с оглед възрастта на децата, които идват при вас, а с оглед на тяхното ниво на разбиране на менталната аритметика? Първоначално, когато се записват децата при нас и стартират, ги разделяме на предучилищни ученици. Имаме малка разлика в първото ниво, в срока на продължителност, по единствената причина, че по-маничките деца нямат допир до момента с числа, с писане на числа и изобщо с математиката, докато учениците вече имат елементарни познания математически и съответно тяхното първо ниво е съкратено наполовина, защото с по-маничките изписваме числата, с по-големите, нали, не чак толкова, не наблягаме на това нещо. Когато свършим с първо ниво в общи линии, вече тогава се показва и си проличава, ако някои деца изостават, някои деца се справят доста по-добре. И продължавайки във второ ниво, гледаме общо взето така да се групират децата, че да не забавяме темпото на напредналите деца заради тези, които изостават, и гледаме така да групираме дечицата, за да могат всички да върват наравно. Съответно, нали, тези, които са по-бавни, групата, която, нали, върват по-бавно или съответно са по-мънички децата, да им се отделя повече внимание, за да могат съответно да догонят и тези, които се справят по-добре. Защото както при хората, така е смисъл и при децата, и при по-малките, и при по-големите, винаги има някои, които се справят по-добре, някои им трябва малко повече време. Но няма такова дете, което да не се е справил. Кажете ни, колко деца се обучават в момента при вас на ментална аритметика? Ами, в България като цяло бранда Smart Kids има около 60 центъра, може и повече да са вече, защото постоянно имаме нови колеги, постоянно се откриват нови центрове. Средно около 40,
около 40 деца средно в център има посещаемост. Тоест, доста са децата, които посещават нашите центрове. Smart Kids в България е от около 3 години. Да, толкова, около 3 години. Стартира с един център, за 3 години вече са над 60. И наистина интерес е доста голям, като изключим, нали, последната една година, в която така понамаля самата посещаемост, не само при нас, и навсякъде като цяло, предвид обстановката, в която се намираме. Но постоянно има нови центрове, нови деца, общо взето, като завърши една група във всеки един нов град, в който навлиза Smart Kids, има известно време, в което е необходимо хората да се запознаят изобщо с какво представлява менталната аритметика, какво представлява нашия център и бранд. И след това наистина интересът към нас е голям. Кажете ни, всички обучители, които са в Smart Kids, ли имат педагогическо образование? Всъщност, на какви критерии трябва да отговаряте вие като хора, които се занимавате с децата, за да работите с тях? Като цяло, отваряйки един център Smart Kids, като изискване, изрично изискване няма към преподавателите, те да са с педагогическо образование и така нататък, защото всеки един от нас минава обучителен курс от Русия. И докато не си вземе изпита и не сме сигурни, че той е окей, не получава своя сертификат и съответно не може да преподава. Нали, всеки център, всеки собственик си преценява дали сам, той самия изисква неговия преподавател да има педагогическо образование или не, но изрично го няма като изискване към хората, които подбираме. Всеки един си минава обучителен курс и след вземането на този изпит е обучен и годен всъщност да преподава. Как върви обучителния процес по ментална аритметика в условията на COVID? По какъв начин пандемията всъщност промени вашата работа? Ами, към днешна дата всъщност ние работим с около 50% от капацитета на децата, които по принцип са в групите, т.е. работим с 3 до 4 деца максимум в една група. Като съответно спазваме абсолютно всички епидемични мерки, дезинфекция на ръцете, нали, маски при по-големите деца, при по-маничките няма как да се случи. Съответно отстоянието на децата е доста по-голямо, дори от 1,50 м. Преподавателите също работят постоянно с маски, с ръкавици, всичко, което се изисква от нас. Има някои деца, които работят и онлайн, има го като услуга, предлагаме го. Някои го предпочитат, нали, не искат присъствено, предпочитат онлайн обучение. Общо взето гъвкави сме в това отношение и гледаме по всякакъв начин да се справим с ситуацията, в която се намираме. Когато при вас за пръв път дойде дете, което, както и вие споменахте по-рано в разговора, не се е сблъсквало никога до сега с математиката, което е мъничко на 4 или 5 години, как успявате първоначално да грабнете интереса му и да го накарате да се концентрира, да стои на едно място? Ами общо взето, преди да започнат дечицата при нас, ние правим шоу-уроци, което всъщност е представяне на материята ментална аритметика пред деца и родители. Когато едно детенце, което не познава менталната аритметика изобщо в Smart Kids, идвайки на наш шоу-урок, той всъщност се запознава с част от нещата, които правим. Те всъщност се гледат и едни клипчета, които като филм, така да го кажем. Всяко едно наше ниво, всеки един наш учебник, както казах, е геймифициран. Тоест има определен сюжет. И започвайки още от първия урок, те започват в първото ниво, в S-ниво. Нашият герой е Смарти, който го има на телевизора, има го и оттатка в другата стая. Това е нашият герой Смарти, който всъщност е във всеки един урок. Получават дадена серия от този мини-сериал, този сюжет, който всъщност те решават дадени задачи, за да помогнат на Смарти да стигне до планетата Менталика и да се пребори с бъговете. Както така, във всяко следващо ниво има различни сюжети. Може би това е едно от нещата, което грабва техния интерес, че всъщност те, решавайки задачи, помагат на този герой или на всеки следващо, с който се сблъскат в нивата, и на тях това им е интересно. Другото, което имаме, различни игри, които правим в центъра. Просто цялото обучение под формата на игра. И на тях това им е изключително интересно. Не е просто да седнат на един чин и час и 20 минути да решаваме някакви задачи.
А всъщност за тях е страшно интересно цялото това нещо, което правиме, или да оцветят влакчето или пеперудката, което е в учебника на края на урока, за да могат всъщност те да видят след това на устройството как то оживява в техните цветове, които са го оцветили. Общо взето всяко нещо за тях е изключително интересно. Разкажете ни, имате ли обратна връзка от педагози, от родители, която касае това дали децата се справят по-добре в учебния процес вследствие на това, че са посещавали ментална аритметика? В интерес на истината, да. Дори да не поискаме такава обратна връзка, в повечето случаи родителите сами се свързват с нас, за да ни дадат такава и съответно изключително недоволни от резултата, който са получили. Не само в менталната аритметика, ние имаме и още два курса за момента в Smarty Kids, като един от тях е и бързо четене. И общо взето за него ни търсят доста хора, които дечицата имат затруднения и в четенето, и след курса определено, въобще в смисъл седенето в курса и обучението на тях за тях е изключително забавно нещо, което те, примерно в училище не им е интересно. При нас им е интересно и запалваме техния интерес за четене, за смятане или за каквото и да било друго. И съответно родителите ни търсят след това, за да ни кажат, нали, този резултат, който сме постигнали. Другото, което е, че доста от колегите в центровете, дали било то собственик, педагог или който и да било, наши близки, познати са по един или друг начин са записали децата си в нашите центрове, които вече са минали определени нива, включително и моите деца, и аз виждам резултата от това нещо и наистина е положителен. Кажете ни накратко, какъв беше резултата за вашите деца? Какви курсове преминаха и какво се промени при тях? Малкият ми син, който в момента е на 5 години, все още посещава менталната аритметика и с него сме в началния стадий с обучаването. Но пък големия изкара 3 нива в Smarty Kids ментална аритметика и сега сме първи клас, въпреки че е на 6,5 и малко по-малък от всички останали. Най-лесно, за да го обясня, сега в момента такът, нали, като на него математиката като цяло му е интересна, но в момента такът, не знам дали знаете, национални състезания и така нататък по математика. Еми до момента имаме един златен медал, един сребърен и въобще за дете, което току-що се сблъска с математиката. В училище в първи клас, пишейки цифрите и елементарните сметки, той иска да прави доста добре, смята трицифрено с прилична скорост, така да кажа, и аз съм изключително доволна от това, което постигна. Търсят ли ви педагози от учебни заведения за съвети по какъв начин могат да задържат вниманието на децата? Ами честно казано, на мен до сега не ми се е случвало. И аз смятам, че педагозите в училищата по принцип са традиционалисти, така да го кажа. И те си залагат на техните си методи. Много трудно на един преподавател, който е преподавател в началното училище от 30 години, би се обърнал към нас за съвет, да си признае, че, нали, не може да задържи вниманието на децата и може би това надали би се случило. Поне лично мое мнение. Работите ли с психолози, които да ви помагат при съставянето на упражнения за децата? Ами, ако трябва да бъда честна, от централата и от хората, които са въвели Smarty Kids в България, доколкото съм запозната, те заедно с партньори от Русия се разработва цялото това нещо с доста голям екип от хора. Има и психолози, има и абсолютно различни специалисти, които всеки отговаря за дадено нещо. И разработката на всеки един курс отнема доста време. Нали, както и сега и занапред предстоят и нови курсове, които може би до година вече са факт при нас. Самото обучение е доста, развитието на обучителния курс е доста дълго, докато стигне при нас, докато ние минем самото обучение, докато изобщо стигне до децата и до потребители, така ако можем да кажем. Говори се за деца, които от доста ранна възраст вече страдат от хиперактивност или пък имат някакъв вид проблемно поведение. Идвали ли са такива деца във вашия център и забелязвали ли сте промяна в поведението им? Ами да, има доста различни деца в центъра. Има някои, които са доста по-буйни, доста по-трудно се контролират. Първоначално трудно може да им се задържи вниманието, но с течение на времето и постоянство смятам, че това се променя от тях.
И последно, за да завършим разговора, имате ли наблюдения дали повече момичета или повече момчета се интересуват от менталната аритметика и с какво си обяснявате наблюденията си? Ами, в интерес на истината, мисля, че са 50 на 50 нещата. Като цяло около мен са само момчета, така или иначе, но и в другите центрове имам наблюдения. Има и момчета, и момичета, и на различни възрасти, както и 4 годишни, така и до 12 годишна възраст проявяват интерес. В началото, в по-малките групи, 4-5 годишните, по-скоро е първоначално е амбиция на родителите, това да по някакъв начин да занимава децата си с нещо по-различно от таблети, компютри и всичко останало, което е вкъщи. А пък при по-големите деца вече е затруднение в училище по определения предмет и по този начин намират решение на проблема и задържайки вниманието и събуждайки любовта на децата към математиката. Добре, благодаря ви много за интересния разговор. И аз благодаря.